Теосиал са инжекционни дермални филъри, които предлагат изключително богата гама продукти. Те се различават предимно по концентрацията на хиалуроновата киселина в тях, както и по някои специфични техни свойства. Това всъщност ни дава възможност да работим с отделен подходящ продукт за всяка една анатомична зона на лицето. Сега ще ви представя моите любими 5 продукта от тази марка. Първият продукт, с който ще започна, е Теосиал Redensity 1. Това е една от любимите ми мезотерапии. Използва се за хидратация и ревитализиране на цялата кожа, на лицето, шията, деколтето. Бих я препоръчала във всеки един сезон на годината. Следващите два продукта, които искам да ви покажа, са от така наречената RHA серия на Теосиал или така наречената